Здравейте, приятели! Днеска е 10 юли, неделя. Продължаваме чистенето. Днес ще направим една много яка тренировка за гърди и гръб, като ще бъде с още някой, който ще видите малко по-късно. Ще бъде изненада. Днеска пак съм малко на супер малко сън. Какво се прави? Още наваксваме. Е време за тренировка. Отиваме към фитнеса, правим се. Да, ще видим там. Стигнахме в фитнеса. Сега почваме тренировка. Ние втория човек. След малко ще видите. Покажа. Да. Какво? Не е тук. Аз сега снимам за YouTube канал. Но си тук? Добре. Да. Да ми кажеш къде? Даниел Иванов пишеш и то ти излиза. Добре. Да. Значи още днес ще го видя. Да, виждам. Тук що се оправихме с Вицето, ще направим една тренировка за гърди и гръб. Това ще е доста тежка тренировка, между другото. Защото като цяло и двете мускулни групи те са антагонисти като цяло, обаче са доста големи и ще отнеме доста време. Сега ще загрееме, ще минем през всичките упражнения, ще ги обясним, ще направим готин монтаж. Ето е готината Мери. Много е фул. Готов ли си? Да. Добре. Сега ще загрееме и почваме. Може да видите Атлетик Фитнес Коперник колко е фул. Да, неделя какво става. Дела, аз съм бил за мъж. Това е неделя, към 12 часа. Между другото, чакай само да видя на нещо. И ще направим демонстрация, преди да започнем реалната тренировка. Здравейте, приятели! Днеска това ще е нашето работно място. Почваме с полулек, защото е зона, която натоварва в долната част на гърдите и е изоставаща при повечето трениращи, затова я ще наблегна днеска на нея повече. Ще видите как ще почнем някои загряващи серии и ще се опитаме да вдигаме хубаво тежки серии по 5 повторения. Гледайте! Продължаваме с още 4 серии. Малко повече вдигаме повторенията между 6 и 8, но трябва да дадем също себе си да стигнем до лимит в последната серия. Мотивацията е вашия успех.
основни упражнения, които обжират максималната мускулна плътна, дават сила и мощност в вашата тренировка. Идва време за третото упражнение. Днес ще поберем улова, който ще разтегне целият гръден кош, всички мускули и ще работи за вашия обем на гръдния кош. Ще го направим една пъти на пейката за по-добър стретчинг. Мислете тази да е малко по-ниско отрамете, да се получи по-добро разтягане. Задирайте върху обиколата и дълбокото дишане. Ще правим 10 повторения. Този етап от тренировката вече би трябвало да изпитате сериозно количество умора да сте натрупали, но нещата не стават по-добре. Минаваме на втората част от тренировката. Набиране е едно изключително тежко упражнение, което сега е момента да го направим. Ще хванем ширината на гръба, ще го използваме с широк хват. Ще трябва да вложим цялото си усилие, за да направим 5 серии по 10 набирания или по колкото можем, максимално близо до целта. Сега вече наистина почва да става тежка тренировката, но ние трябва да продължим. Останаха само 2 упражнения, тяга и гръмне с дъмбъл. Вече, често казвам, сме много уморени двамата. Право ще са. Само 6 упражнения. Но продължаваме. Колкото и да се иска да че нещата са трудни, винаги могат да станат по-трудни. Мъртва тяга, края вече на тренировката, ще се целим да направим колкото можем по-висока тежест. По 3 повторения с мъртва тяга ще ударим цялата задна верига и ще ангажираме цялото тяло за изграждане на максимална сила. Бъдете предпазливи с техниката, не я нарушавайте, на фона на колкото може по-добра техника и постигнете по-висок резултат. Вие сте.
тренировката за гърди и гръб. Аз продължавам да чистя, просто искам да направя някаква малко по-силна тренировка. Това се обадих на Христо Ченов, трябва да видите страницата. Това е основната тренировка в следващия ми период, който е за покачване на базисна, за покачване на сила и мускулна маса. Дани беше с мене, заедно завършихме тази тренировка много успешно. Ще продължаваме и напред с такива клипчета, следете ни и всичко най-добро.